Hardware.bg и изпуснах официален сайт на фен-клуба на Арсенал в България, където става. Да видим и кой ще победи в тази категория. Супер национална награда и красотия. Трето място Клиент.bg. Второ място официален сайт на фен-клуба на Арсенал България. Да видим дали знаеш кое е първо място. Hardware.bg.com. Трябва по-бързо чоковете за да се пише в музика. Защото вече такава пауза на останата. Не знам точно какво кажа, освен че си посмятам да заслужим. И много се радвам. Благодаря се. Честито на печелившите и на непечелившите. Следващата категория по масовост на участниците се състезава с номинациите на Оскарите, а именно корпоративен сайт. Цели 32 сайта се състезават в нея. Нека да видим номинациите в категорията корпоративен сайт. Вие и Маги, Citroen.bg, Eltrack и Mobiltel. Чете ли сайтовете? Не. Моля на сцената да заповяда госпожа Теодора Михнева, защото ти беше наред. Така, директор новини на телевизия Илия, партньор в конкурса, който ще връчи статуетката. Приятел. Здравейте. Радвам се да ви видя. И се писате наистина в музиката. Сега да видим кой ще бъде първи за корпоративните сайтове. На място Mobiltel, корпоративен сайт. На място Някой от Mobiltel да взема да излезе ли? Да взема аз наградата. Още веднъж музика. Не? Докато ви кажа. Добър вечер на всички. Аз не съм от Mobiltel, взимам наградата от тяхното име и ви благодаря за познанието. Следват и номинациите на публиката, а те са Технопанел, Си Комерциал 7, TVI, Rent-A-Car. И сега? Си Комерциал 7, ЕОД. Браво! Добър вечер. Има ли място за още хора? Да, заповядайте, замецки ги Искам да поканя моите колеги да заповядат. Това е част от мой менеджерски екип. Веско, Жасмина, Ели, Надя, заповядайте. Добър вечер на всички колеги. Казвам се Сотир Немов. На 42 години. Не съм многодетен баща, но съм баща на дъщеря на 20 години и син на 11. Тази компания, заедно с хората зад мен, града вече 18 години. Надявам се, че тази награда е част от нашия успех, който постигнахме поне през изтеклите 4 години. Благодаря на нашите клиенти, защото това е особено тяхна награда към нас. Благодаря на Жасмина, благодаря на Надя, те са хората, които поддържат сайта, Веско, търговски ми директор, Ели, менеджер, ключови клиенти. Благодаря на всички. Поздравление от нас. Толкова хубав екип сте, браво. Така, за следващата номинация искам да ви върна една година назад и да напомня не друго, а победителят. Много е важно. Да, в тази категория победител бе самата прима народната естрада. Безмъжната.
Нека видим кой ще вземе нейното място в категорията личен блог сайт тази година. Едно е ясно, с наградата ще получи много слава и безсмъртие и нови творчески успехи. Номинациите на журито са блогът на Богомил Шопов за свобода, технологии и граждански позиции, блогът на Боян Юруков, Майло Иванов, Зетпийски дизайн и Георги Вачев фотография. Това е една млада дама, много симпатична, която се е родила за самия конкурс, 10-годишната Александрия Деканева. Чакай сега. Преди да извършиш това свещено действие, знаеш ли какво е свещено действие? Свещено действие? Знаеш ли какво е? Ти кажеш на смъртите, следващия път да пишеш нещо, да знаеш. Преди да извършиш това разкъсване на плика, кажи, моля ти се тези години много ли си според теб или малко? Колко път да са много, да са много. Колко да са? Добре, айде. Добре, виж колко е много само на 10. Хайде да видим кои са победителите. На трето място Георги Въчев фотография. На второ място блог за свобода, технологии и граждански позиции. И на първо място блогът на Юруков. Бях се приготвил да казвам нещо. Много благодаря на журито, че ми дава тази награда. Благодаря на всички, които посещават блога ми, които четат. Но най-вече благодаря на приятелката ми, че ми изтърпя маниите толкова много години. Блога отнема голяма част от времето ни. Въобще не смятам, че съм най-добрият блогър в България, просто защото смятам, че няма такова понятие. Но все пак благодаря за признанието. Това много е важно за мен. Благодаря. Си има предвид, че миналото година Лилия Иванова не се. Така, сега аз пак ще дава наградата на публиката. Да видим тези, които събраха най-много гласове. Отново блогът на Юруков се подвизава. Цонко Цонев, кмет на община Каварна, Бъди Тех блог. Защо така се смеете на Цонко Цонев? Той е навсякъде. Навсякъде. Али? На трето място... Стига с това трето място е първо място, да са хората, ще ходят се. На трето място Цонко Цонев, кмет на община Каварна. На второ място блогът на Юруков.